Здравейте, приятели, с поредният епизод на Boxing Bell и мой коментар за Бивол и Бетербиев. Както знаете, утре вечер е матча, най-дълго очаквания матч в, може би, бокса за тази година, за безспорната титла в лека тежка категория между Бивол и Бетербиев. А както знаете, това е шанс да се докаже кой е най-добрият в тази категория. Разбира се, както знаете, това ще е матч на сила срещу техника. Ако мразите Бетербиев или сте му фен и казвате, че Бетербиев допуска много удари, знаете, че той обича тези удари за равновесие в главата. Докато Бивол на вашите екрани бе разтърсен от Джо Смит, който не удра като Бетербиев. Бетербиев има солидна сила, показа голяма смелост в битката с Калъм Джонсън на вашите екрани, за да го нокаутира, след като беше свален преди това. Бетербиев е повече техник, когато играе под натиск, отколкото единичен нокаутер, така да кажем. Той може да играе хубав бокс и има много подценена игра с заден крак, според мен. Реално погледнато, техничарите имат предимство пред боксерите с силни удари, но бойците, които играят под натиск, както Бетербиев, имат по-голямо предимство пред техничарите, да кажем. Най-добре е Бивол да се придържа към 1-2 или ляв-десен цялата вечер, защото Бетербиев има опасен набор от капани за лявото коше на Бивол, който може да сложи край на двубоя във всеки момент и то веднага. В интерес на истината, Бивол е по-добре да внимава дори когато нанася удара си. Бетербиев е един от най-добрите, които когато става въпрос за тайминг удари, със сигурност ще постави дясната си ръка върху слепоочието или долната челюст на Бивол. Този матч е истинска дефиниция за битка 50 на 50. Мисля, че ще бъде много с близко решение, ако, разбира се, се стигне до съдийско решение. Двамата ще имат своите малки победи в рундовете и ще бъдат много трудни за отбелязване, но работата, според мен, на тялото на Бетербиев на Бивол ще бъде ключова и ще вземе силата на Бивол за спиране в по-късните рундове, а именно в шампионските рундове. Моята прогноза е Бетербиев с нокаут в рунд 11. Това, разбира се, е смело и някои ще кажат, че Бивол ще заведе на училище Бетербиев, но моята прогноза се основа на смели на детайли, които съм анализирал. Че Бивол е точно непостоянен в играта си понякога, но винаги прави достатъчно за да доминира. Същото се отнася и за Бетербиев, пропуска много удари и затова може да му коства и титлите днес. И все пак моята прогноза е нокаут на Бетербиев в рунд 11.